Добър ден на всички. Днешният повод за коалиционния съвет е рутинните срещи, които правим всяка седмица и обсъждане на актуалните теми, които са в държавата и същевременно решения, които трябва да бъдат взети от коалиционния съвет и да бъдат спуснати към парламентарните групи и към управлението като цяло. Една от темите беше глобалният пакт за миграцията на ООН. Знаете, че за тази сряда е предвидено да има дебат в парламента, съвместни заседания на вътрешната комисия, на външната комисия, заедно с Министерството от вътрешните работи, външно министерство и социалното министерство. Това, което имаме като решение днес на коалиционен съвет, парламентарните групи, участвайки в този дебат и позицията, която ще има българското правителство, е да не се присъединим към глобалния пакт за миграцията на ООН. Водейки от решение, което смятаме, че е правилно към настоящия момент, съдейки поведението и позициите, които се вземат от други отговорни фактори в държавата. Що се касае до гражданска отговорност, до всичко свързано и с дизеловите автомобили и с по-старите автомобили, смятам, че Владислав Горанов като министър на финансите ще е по-компетентен да даде отговор и защо е предприето това като действие. И разбира се, след това и Ангел Джабански, който днес замества Красимир Каракачанов, който е извън страната и нямаше възможност да се присъедини към днешния коалиционен съвет. Заповядайте. Запознах коалиционните партньори и премиера с фактическото състояние относно основните теми, свързани с недоволство на българските граждани в последните дни. Информирах ги, че цена 1000 лева за гражданска отговорност не стои на дневен ред, че подобна тема е спекулация, която цели създаването само на обществено напрежение. Разбира се, размера на цената на гражданската отговорност зависи от много фактори и от цялостното състояние на сектора и от темата с неимуществените вреди, която се обсъжда през миналата седмица доста активно в българския парламент. Има смесване и на темите с цената на гражданската отговорност и системата бонус-малус, но всички се обединихме около това, че по принцип по-рисковите шофьори би трябвало да плащат повече. Друг е въпросът, че наредбата на КФН, която в момента се обсъжда, е на много ранен етап и дали ще остане в този вид с такава ескалация на гражданската отговорност в зависимост от рисковото поведение на шофьора, те първа ще се анализира. Дебат за 1000 лева гражданска отговорност няма и такива цени на пазара на гражданска отговорност в момента в България няма. Що касае друга тема, която се обсъжда много активно напоследък, данъка върху моторни превозни средства. Знаете, че предложихме и се приел българския парламент въвеждането на още един компонент, който освен имуществената част да държи отговорност и за степента на замърсяване на отделните автомобили и тяхната екологична категория. Действително, автомобилите, които нямат екологична категория и които замърсяват повече, ще се наложи да плащат малко по-висок данък, което в зависимост от възрастта на автомобила може да достигне 6 до 10 лева увеличение, което действително, макар да не е пренебрежима сума, е по наши оценки малко на фона на целите, които сме се поставили, свързани с чистотата на атмосферния въздух. Знаете, че имаме наказателна процедура в доста напреднала фаза по отношение на чистотата на атмосферния въздух и в същия този момент да не вземаме никакви мерки, след като сме пропуснали години наред да се превърнем в гробницата на Европа за стари автомобили и след като очакваме в следващите няколко години целият Европейски съюз в западната част, дори и съседна Гърция, да премахнат и да ограничат използването на дизелови автомобили, можем лесно да предположим къде всички тези моторни превозни средства ще се насочат. Затова това е една мярка, която според нас има своя и икономически, и екологичен смисъл. И тежестта върху по-старите автомобили не е такава, че да се превръща в непосилно бреме за българските граждани. Що касае размера на данъка, отново повтарям, 60 или 80 стотинки на месец или две кутии цигари за цялата година не са това, което може да промени драстично склонността към покупка на по-стари автомобили от страна на българските граждани, а същевременно ще даде възможност за провеждане действително на политика в областта на чистотата на атмосферния въздух и екологията. Знаете, че в
същият момент, в който се коментира тази тема, в Русе се провежда протест срещу замърсяването на атмосферния въздух. Подобни протести е имало през годините и в София. И в София това е най-изключително голяма тема. Ако говорим за цените на енергоносителите, за съжаление, не зависят от България, ние не произвеждаме суров петрол, и цените на горивата в България следват тенденциите в света. Нашите очаквания, и така е заложено в средногодишната, тригодишната бюджетна прогноза на правителството, е цените на суровия петрол да се успокоят на нивата, на които са в момента, и с дори леки намаления в следващите месеци през 2019 година. Затова инфлацията се прогнозира да забави темповете си в следващата година. Може би трябва повече да се обяснява, повече да се комуникира, не изключена среща и с Петролната и газова асоциация, за да се обсъди веригата на доставки и да се прецени и да се докаже най-вече на българските граждани, че това са ценовите равнища, които могат да се прилагат в една пазарна икономика. А по отношение на гражданската отговорност и лимитирането на обезщетенията за неимуществени вреди, продължаваме нашата работа, но след малко ще чуете от Джамбаски един пример, който само ще ви насочи към мотивите, защо трябва да се дебатира и по този въпрос. Благодаря ви, господин министър. Господин Цветанов, примерът е прост и той е изваден от ваши колеги. Става дума за застрахователни измами в сериозни размери, поне 40 човека, 40 цигани, между другото. Има такъв случай, които са получили стрес, уплахи и неимуществени вреди. Разбирате, че става дума за застрахователни измами в големи размери. Решението на едно от върховните съдилища отваря вратата за такива измами, така че там трябва да се намери решение, за да не бъде застрашена цялата система. Това е по темата за застраховките. Но позволете ми да изразя своето огромно задоволство от решението на Коалиционния съвет днес, а България да не се присъединява към глобалния пакт за миграция, всеобхватният пакт за миграция на Организацията на Обединените нации. Този документ би бил застрашаващ за националния ни интерес и днешното решение е изключително добро за България. Ще се постараем за дебата в сряда да подготвим двете групи, групата на ГЕРБ и Неудобни патриоти, с всички аргументи, които сме извадили, превели, с текстовете, които нас не притесняват, и текстовете, които всъщност са заплаха за български интерес. Но решението на Коалиционния съвет е България да не се присъединява, и това е добра новина. Благодаря ви. Стоите, господин Цветанов. Разбира се, че протестът е част от формата на всички тези демократични процеси. И разбира се, че днешния коалиционен съвет ние сме имали възможност да говорим всеобхватно за всичко случващо се в държавата и за доста от тенденциозните подходи, които някои реализират, за да дестабилизират страната. Ние се съобразяваме с гражданите и затова и част от днешните ни изявления бяха свързани точно с разясняването на това какво се случва и какви са решенията, които сме взели и какви са политиките, които искаме да направим. Така че в тази посока всеки е в правото си да изразява своето мнение, стига, разбира се, да не нарушава законовите разпоредби и да не нарушаваме правата и на всички тези граждани, защото във вчерашния ден имаше много семейства, които се прибираха с децата си и трябваше да бъдат блокирани в продължение на няколко часа, без да бъдат информирани, без да предприемат необходимите действия, да се изтеглят в по-ранни часове и да не създават такъв стрес за децата си, седейки в колите дълго време. И в немалко случаите имаше доста провокация и се целеше точно сблъсък между тези, които искаха да се приберат, и тези, които бяха блокирали пътната инфраструктура. За политическите изказвания и послания в подкрепа на едната или другата теза. Не, нека да не. Мисля, че достатъчно интелигентни са българските граждани, за да преценят откъде и кой би искал и би имал интерес, днес има
политическо сътресение, или да има политическа криза, или да има хаос, на който иска да тикне държавата. Ние за това правим политики и точно за това изказването днес на Владислав Горанов беше много ясно и категорично с целите, които си поставяме в тези мерки, които се предприемат. И виждате, че в немалко от случаите обявяването на 1000 лева за страховка, тя не съответства нито към настоящия момент, нито пък за предстоящата година някой предвижда да има такива полици на пазара. И виждате, че когато казваш 1000 лева, когато казваш увеличаване данъка на автомобилите и когато се вижда, че става въпрос за среден клас автомобил, който е достатъчно стар, говорим за от 6 до 8 до 10 лева, разберете, че 1 лев на месец или 80 стотинки на месец не са от значение дали ще бъдат платени, но нека все пак да се придържаме към някакви норми и да даваме възможност да се прави политика от държавата и от местната власт на база постъплението от тези данъци. Благодаря ви. Вижте, демокрацията е да може всеки да изразява своето мнение. И не дейте да очаквате държавата да е тази, която да ограничава изразяването на мнението на българските граждани, и не мога да говоря за спиране, а говорим за политики, които правим, информираност на българските граждани, а българските граждани са тези, които преценяват дали ще протестират или не. Моля? Тези политики, те са заложени в управленската ни програма, 4 годишна, и вие виждате, че те се спазват стриктно. Увеличаването на минималната работна заплата, увеличаване на средната работна заплата, повече пари за бюджетната сфера, с 10% увеличение на заплатите и, разбира се, над 5 милиарда лева повече предвидени разходи за бюджета за 2019 година при запазване на дефицит 0,5. Това е стабилност и това е прогнозируемост на политиките, които можем да реализираме в края на 4 годишния си управленски мандат. С тези си обещания ние сме спечелили изборите. С това, което сме постигнали като коалиционни партньори, с Обединени патриоти, ние сме сложили подписите си под изпълнение на тази управленска програма и не виждаме никъде отстъпление от поетите ангажименти в тази посока. Моля? Аз съм убеден, че с информираността на българските граждани и с това, което правим като политики, всеки е в правото си да избира какво желая. Да имаме политическа криза и хаос, или да имаме стабилност и да имаме прогноза за това какво се случва. Ние... Нека... Първо, нека да кажем, че в държавата има институции, които осъществяват необходимия контрол и дават съответните разрешения. Знаете, че формирането на цената за горивата не е функция на правителството. Формирането цената на горивата е функция на комисията КЕВР и комисията КЕВР е избрана от българския парламент, за да може да бъде равно далечена както от законодателната, така също и от изпълнителната власт. Даже и КЕВР, както каза Влади, не е отговорна за цената, а това са пазарните принципи, които има в една развита... Карате ме да коментирам неща, които първото не ми е работа. Не... Вижте, не формира цената на горивата правителството или коалиционният съвет, за да задавате подобен въпрос и да търсите подобен въпрос. Ние сме казвали много пъти, както извинението, което направи премиера, така също извинението, което направи Валери Симеонов, и това, което ние сме казвали винаги. Действията на всички представители от коалиционния съвет са били винаги за решаване проблемите на майките и на децата с увреждане. И затова сме предвидели за бюджета 2019 година 150 милиона лева повече, които са предвидени и които са приети на първо гласуване. Убеден съм, че те ще бъдат подкрепени и за второ гласуване, така че ще имаме над 450 милиона лева за социалната политика за хората с увреждане. Благодаря.